Ако косата ти изглежда като слама и нищо не я спасява, това видео е за теб. Така изглежда коса, претърпяла изсветляване и трансформация от това в това. Но ето как да помогнеш и да забързаш възстановяването на косата си, ако и ти си стигнала до тук. Ще ти покажем рутина от продукти и последователност за разкошен крайен резултат. Започваме с дълбоко почистване. Да махнем всичко излишно и да подготвим косата е много важно. После ето как ще използваме терапията на К18 за оптимални резултати, въпреки че това е лийвин продукт. Разтъркваме го енергично между дланите, докато стане много бял. Тогава е готов и нанасяме на косата. Изчакваме точно 4 минути и изплакваме с вода. И косата е готова за двойна доза хидратация с ламиноплекс маската, която храни, заздравява и финално изглажда изтощените краища. После хидратираме краищата и ги предпазваме от топлината с хидратиращ спрей от Алфа Парф. Грабваме сешуара и за да получим разкошен обем без вафли, мятаме косата надолу. Сушим с кръгла четка и сешуар и вижте как няма и следа от измъчената коса, която пристигна в салона. И накрая за разкош поставяме арганово масло на Moroccan Oil. Косата е жива, гъвкава и мирише божествено. Ако си хареса нещо от тази рутина, всичко те чака в магазина ни в Пловдив, както и на сайта. Просто цъкни и го вземи.